Тук изобщо дали може да се стигне до някакъв такъв етап. Николай Свинаров, бивш министър на отбраната, вече се присъедини към нашата компания с господин Халафа, който така ще го задържим да довършим заедно. Господин Свинаров, какво трябва да предприеме нашата страна обаче сега в тази наистина сериозна, напрегната и ескалираща обстановка в Близкия изток? Пак отиваме към основни проблеми, които продължават да не бъдат решени. Първо, България трябва да уточни националния си интерес, цели и приоритети. Когато правим една среща на външните министри, примерно на Европейския съюз, за да констатираме за пореден път различията, ние не трябва да стоим в ъгъла и да мълчим, а да имаме своята национална позиция, която ясно да заявим. Отдавна отмина времето, в което може да си добре с всички. В това число и с всички съюзници. Така че първо България трябва да уточни своята национална политика. Аз виждам как българските политици... Ама има ли съмнение тук в позицията на България по повод напрежението в Близкия изток? Може би от тук да започне. По всички позиции има съмнение. Откакто аз проявявам интерес към българската политика, няма национален интерес, който е национален. Има интерес на определени партии, има интерес на определени партийни лидери, но няма национален интерес. И много трудно, аз даже се шегувах с българските посланици по света, като съм ходил на посещение като министър, и викам, добре, никак няма национална политика, вие какво защитавате тук? Добре, мерките за сигурност обаче, това е едно на ръка за позицията и за националните интереси и позиция, която да възприемаме и да презентираме навън. Сигурността обаче тук вътре в държавата. Консултативен съвет по национална сигурност необходим ли? Като казвам винаги консултативен съвет, знам, че влизаме в дискусията колко пъти бил свикван от президента Радев и колко не. Сега належащо ли е това? Освен сбирките в Министерския съвет за евакуацията на нашите сънародници, което не е много важно. Значи, разбира се, че е добре да има консултативен съвет, за да се чуят мненията, но този консултативен съвет по нищо няма да се различава от срещата на външните министри на Европейския съюз. Всеки ще заяви своето мнение, единна позиция няма да има. Тоест някакво декларативно такова съвет, действие, нищо повече. Той и по закон, и по наименование е консултативен. И не можеш да консултираш хора, които вече всичко са решили за себе си и за партиите си и нямат нужда от никакви консултации. Що се отнася до българската национална сигурност, пак копираме до основния въпрос. Дали ще бъде като подготовка за национална защита на нашия суверенитет и териториална цялост? Дали ще бъде за изпълняване на съюзните ни задължения в НАТО и Европейски съюз? България трябва мощно да предвижи своето превъоръжаване в едни съвременни средства. Очевидно нямаме численост на войска и численост на население, което да може адекватно да се противопостави. Но не може на това основание да стоим с кръстени ръце и да чакаме някой да ни помага. Пак стигаме до темата, която винаги разискваме с вас, когато се видим за бюджета и за повечето средства в отбраната. Господин Халаф, искам с вас да покрай сигурността и мерките да поговорим за това каква е вашата прогноза. Бежанци, да очакваме ли вълна от бежанци, първо. И второ, за тези спящи терористични клетки, които е възможно да са някъде в Европа и на които трябва да се противодейства. Ако ще погледнете предпоследната глава изнемисмет в Европа, ще видите, че има една голяма разработка или по-скоро разследване, което съм направил за центровите, шиитските центрове на Иран и на Хезболлах в Европа. Ще разбирате каква е опасността в момента пред европейските държави и европейските граждани. България е една транзитна държава. Има много арабски, мусулмански граждани, които живеят в Европа. Голяма част от тях, ако не организационно свързани с тези видови групи, като Хезболлах, другите салафистските групи, мусулманските братия, Хамас, ислямски джихад, уверявам на вас, че те ги има на всяка европейска държава, количително и на Балканите, имат инфраструктури и в частност има и в България. А може ли да им се противодейства по някакъв начин? Могат ли да бъдат локализирани, защото те затова са спящи клетки? Аз за България не съм притеснен.
аз съм притеснен повече за европейските държави, като Германия и другите. Швеция и така нататък. Там проблем е, защото нещата е извън контрол. Извън контрол, защо го казвам? За съжаление, казвам го, защото на европейските елити, европейските правителства през годините, десетилетията затворили очите пред всичките тези процеси. Аз съм сигурен и никой не може да ми убеди, че те не знаеха за това, как се организират тези групи, как жените се превърнат в политически трибуни и дейност. В Германия има 3600 жени, а те са 95% са под контрола на различни групи, терористически, джихадистки и така нататък. Сега съм отворила тук на 365 страница Белгия, европейската Кербала. Така да наричате. Ами там и във Франция, колко ще ти забележете от вадене какво започна по улиците на различни европейски държави. До сега, през последната година, ние видяхме протести, защитаващи Хамас, дигащи лозинг на Хезболлах и на Хамас, знаменател. Сега виждаме и на защита на Хезболлах в центъра на Европа, в сърцето на Европа. Това не може да се случва. Разбирате? Да, ако разрешите, беше време да уточним терминологично нещата. Тези шиитски групировки и клетки се наличат спящи, не защото спът, а защото Европа ги проспива. Да, и аз това казах, не е големия проблем. Спящи, защото Европа, не знам дали ги е локализирал, и защото ние не знаем къде ли, сте. А мога ли да ви кажа едно? Мисля, че това е стара новина, но ще ви я кажа, сигурно хората не се знае или не се чували. Благодарение на Съединените щати предупредиха европейски държави. И това е Франция, Германия, дори и Гърция и други държави, че има складови на амониев нитрат. Във всичките тези държави, когато германската полиция отиде и нападна тези определени складови, които са били в изоставени халета, оказа се, че това са всичко на Хезболлах. Забележете какво обаче. Този амониев нитрат беше използван в атентата в Сарабово. В същото време взривовите в ливанското пристанище преди няколко години, там имаше големи складови на Хезболлах, които вътре имаше амониев нитрат. Европа проникнете. Европа проникнете. Обаче, ако не се отварят очите и започват службите всичките да работят и да изчистят тези диаспори от тези елементи, аз не мисля, че ние отиваме на добре. Благодаря ви, господин Халав. Господин Свинаров, хубаво го казахте. Те са спящи клетки не защото те спят, а защото разузнавателните звена на различните държави може би ги пропускат и не могат да ги не локализират. Не само разузнавателните, управляващите. Къде е проблема? Защо не сме ги локализирали всички тези спящи елементи? Аз няма да опирам до религиозни ценности, но не винаги не противопоставянето на злото е позитив. Непротивопоставянето на злото е вид политически мързел, който води до сегашните резултати. И трябва не само разузнавателните служби, но и политическите ръководства на държавите от Европа да имат това предвид и да имат не само възможността, но и ясното съзнание, че трябва да се противопоставят на тези явления. От вчера започваме да следим вече и пазарите. В чисто икономически аспект как се отразява това напрежение с цените на петрола и така нататък. Утре даже сме отделили време, вече сме планирали по повод тази тема. Обаче бежанците, вълна от бежанци, прогнозирате ли, че е възможно да настъпи, така да нахлуе в Европа? Ние всъщност сме граница на Европейския съюз. При тези събития е твърде възможно и тук ще е важно всъщност какво ще реши Ердоган и Турция. Да, абсолютно. Защото бежанците у нас идват от тази посока. Така че не сме обвързали точно с развитието на военната криза, а с позицията на Турция по военната криза. В този смисъл трябва да работим с Турция. Трябва властта да полага усилия в комуникация, сътрудничество. На нас винаги ни се налага да работим по трудни фронтове. Това е един от тях.
Благодаря ви, господа. Едно изречение по повод бежанската вълна. Наистина едно, господин Хала. Аз не мисля, че ще има такава опасност за сега, но те сега пак идват. Аз даже бях наскоро на едно интервю, беше и министъра на вътрешните работи, новия министър Илков. Аз му поставях този въпрос. Аз му казах, как аз виждам някакви хора, които непрекъснато, понеже аз ходя на тоя там около джамията, Цар Симеон, женския пазар. И виждам непрекъснати нови и нови. И аз го попитах, добре, господин министър, кой ги допускате хора? Видях дори една жена беше с борко, с мъжа си. И то влизат във вътрешността на страната. Те стигат вътре. Аз го питах, добре, тези, които били на границата, граничари, не видяха, че то борко забранен в България. Как пускат това семейство да влиза? Господа... И между другото, следях това, къде е движението на тези хора. Отговор получихте ли, извинявайте, само от министъра, от министъра, той ми гледа, вика, не мога да отговарям. Сега той е нов човек, сега не мога да го обвинявам. Добре, да ще изчакаме да мине време, пак ще го попитам. Но нека да кажа едно нещо. Аз говоря всичките тези работи и не знам какво ще се случи с мен, защото започнах от няколко дни да получавам заплахи в Фейсбук, в месенджера и така. Даже почва да има телефони с скрити номера. От кого обаче? Кой? Не знам. Не знам. Кой подписва? Му поставих този въпрос на министъра, когато казах му, вие отговаряте на моята сигурност. Вие ще поемете моята сигурност. Тази книга ще предизвиква много духови. Това е да говоря за религията и да обезмислиш някакви неща в религията. С какво ви заплашвате и от какви профили? На български или не, на... Повечето това, което виждам, са български. Български. Да. От фалшиви профили, т.е. без самоличност. Не знам дали са фалшиви, но българският език е много силен, но повече религиозен. А подали ли сте жалби, сигнали? Опитвах. Вече аз се изморих от тези жалби и бездействието му на институцията. Това не е за първи път. Не е за първи път, казвате. Благодаря ви, господа, за това, че бяхте тук. Господин Свинаров, пускаме ви, знам, че имате ангажимент. Успешен да е денят ви.